Венера в Овен. Първи дом. Аз съм светлината на своята съдба. Радостта от живота, удоволствието и любовта, които се проявяват чрез и към личността. Светлината по пътя към моята съдба. Агресивно и пулсивен артистичен водач, който само по сърце се води и не се ръководи, наслаждава се на своята единствена красота, забавлява се с самомнението си за личността, изразяйки своята идентичност с това естетически, изискано и с наслада сега, самовлюбено, допълнена самозабрава, така през целия си живот, търсейки индивидуалността, която да се самоутвърждава с и чрез външността, чрез връзки, партньорства с другите същества. Венера в първи дом или в Овен. Зоди, планети, сонети. Може да си направиш хороскоп. Цялата карта, комбинация. Така, Христо Бошков.